Здравейте! Ще ви кажа нещо, което е много елементарно и в същото време толкова е важно, че може да ви изпорти живота до края на вашите дни. За какво става въпрос? За програмите, които ние използваме и не само използваме, ами и постоянно създаваме. Ще ви дам пример как се създава програма. Слушам една жена, която обяснява много добре в TikTok някои неща за живота си. Всичко правилно каза. Искрено, честно, както си е. И накрая, последното изречение завърши така: и ще работя като куче до края на живота си. И съм сигурен, че тя не се усети какво зло си стори. Една изречена дума, една създадена програма, тя ще работи от тук насетне в нейния живот. Нейното подсъзнание ще се принуди да изпълни това нейно желание, тъй като първо осъзнато, второ изказано чрез слова. Думите, изказани от нас, отиват директно в реализация в нашата реалност. Ако не сега, то един ден съзнанието ще бъде принудено да я реализира. Няма как да не го направи. Следователно, той ще търси фирма, ще търси колектив, който ще направи работата на тази жена кучешка. Разбирате ли сега защо има хора, които са лоши, колективи, които са неприятни, фирми, които са гадни? Но от тях има нужда. Ами когато човек иска да работи като куче, той няма как да отиде да работи в идеална фирма. За него трябва кучешка фирма, където отношенията са като към куче. Подсъзнанието винаги държи такива хора да съществуват. Разбирате ли къде е корена? Защо има гадни хора, защо има гадни колективи, защо има гадни еди какво си още? Защото има хора, които това си го залагат да го изживеят. Те просто искат да имат кучешки живот и кучешка работа. Проблема е, че човек, когато го казва, не го осъзнава. Анализирайте къде, какво казвате по отношение на вашата работа, по отношение на вашите близки, по отношение на самия себе си. Ако зачистите тази програма по някакъв начин, ако ви се получи, реално вие ще почувствате резултатите след известно време. Анализирайте своите негативни програми, подобни на тази.